Вие, Ариф Мамети, съгласен ли сте да сключите граждански брак след Динчова Шопова? Продължавате да обичате до края на дните си. Вие, Нета Динчова Шопова, съгласни ли сте да сключите граждански брак с Ариф Мамети, да продължавате да обичате до края на дните си? Аз замисля ли? Да. Скъпи кумове, вие сигурни ли сте, че те са тук по свои избор и желания? Да. Добре. Ариф. Така се прави. Штрак. If you ever leave me, baby, leave some morphine at my door. 'Cause it would take a whole lot of medication to realize what we used to have, we don't have it anymore.